Здравейте, ние сме Есенията. Ще направим поредица, която се казва на ръба на смъртта. Така, ние сме в някакво поленце и сега ще тръгнем към дръвката. Така, привет! Това ще е първи епизод. Аз снимам, ако не знаете, ако сте идиоти, защото има много идиоти. Така, сега ще се опитаме да оцелеем, макар че ата има шише с вода и една пръчка, а аз съм без нищо. Само седим с една камера, защото трябва да снимам. И сега отиваме. Ето, както виждате, там има поле. То е супер. Сега е на обяд и може и ще е малко опасно, защото на обяд е по-топло и има повече змии. Колкото е по-бързо може да трябва да намерим някакви по-приемчески място. Добре. Ето тук е идеално. Така. Ще си оставя шишенцето. И така. Ела да търсим вече материали. Добре, давай. Сега ще търсим материали и ще се опитаме да си направим някакво укрепление, нещо. Ето тук ще ги фърлям. Трябва да домъкнем колкото се може по-големи клони. Да, защото гледахме рилс и той оцелява доста добре. Аз намерих клон, който да щупя. Добре. Той е малко тежък. Увиснах от клона. Давай да намерим клон. Аз съм седел пръчката, за да убивам животни. И аз си намерих пръчка. Така, тук е... О, не, намерих си по-готина. Тук си има жито. Вижте ми пръчката. Вау. Ето, натам има. Тук има голямо дърво. Вижте, аз бях направо намери дънер. Трябва да го вземе. Малко е щупен. Ето го щупил човек. Той е щупен. Да. Ще ми стане мекиче. О, виж, намерих нещо. Това е някакъв найлон, бе, човек. Супер. Кой може да оставя да такива неща? Отде да знам. Така. Ние всъщност ще сме на много различни места. Да, няма да сме на едно и също място. О, може да носим дървата тук, намерих само, че е слънчево. Тук той е щупено нещо. Не знам, аз мисля да щупя е това. Така трябва да се огледам, защото тук е голям змиорник. Ако не се вижда от камерата, а то не се вижда. О, има много тръни. И има много змии, естествено е. Ела, тук трябва да потърсим. Аз намерих храна. Ела да едем малко храна. Има жито, което... Или царевица. Намерих кумбалки. Сливи, така да се каже. Това е супер яко. Има царевица или такова какво да е някакви. Не са пораснали, но пак стават. Не са пораснали там, но пак е трева и храна. Така, Наядохме се. спрях малко видеото. Сори, но щяхте да гледате, Как ядем. да, 5-6 минути как ядем. И ще ви се стори малко, защото ние ядем, пък вие те стоите. Да. Те, че има много малко замничко, нали, грубо. Да, защото тук вече има и храна. Царевица, които е много полезна. Чай, мале! Царевица, ето, може да се късате, И да не хора, набърка. искам да ви кажа нещо. По филмите, нали знаете по разкритията на филмите, мене много ме нерви, защото винаги правят улики, да кажем, ей така. Някой е извършил убийство. Давай. Намерихме косъм. Много е гадно. Какво правиш? Нищо. Снимам да. Така трябва да си наберем пръчки. Ти пръчки береш ли, идиот? О, тук намерихме нещо. Шишарки, които ще са полезни в борба. Не бе, идиот, ела тука. Добре, тук по клоните растат шишарки, които ще си направо. О, това е нещо като... О, това е супер яко, човек. Само трябва да пазиш баланс. Обаче скържен дърво.
Да, че, о, тъф. То само лекочко го тикнах. А той не мога да го щупи вече. Да фък. Ти не го удръж, идиот. На той ще направим няколко епизода на той оцеляване, Да. защото нали, не стига сега един епизод, да кажем, сме стигнали по средата, намерихме си храна, почваме да търсим камъни и да спрем. Да казваме, ние сме на друго място. Ето ще е много гадно. Да. Зато ще направим епизод, докато ни разберем, че вече сме препълнени с items. Какви имаш, човек? Ние не сме в игра. Окей. Нали, вещества такива айтеми. Добре. Мисля това да е Колко минути са? 5:50. Ади още. Окей. Малко да разгледаме. Трябва да вземаме листа, като, да станат като килимче. Добре. Мънички ни трябват, каквито и да са просто. От уния с ореховите или какви са те? Нали ги помниш? Да. Да, от тях ще стане много яко. Аз съм сега Аре, мърдай, бе! събирам всякакви листа. Нима тук да кажем, аз ще събирам само големи. Окей. Тук си има шарки през вечерта, нали да се бие, защото нападат вълци. Там има още гора и още, и още, и още. Така че има много места, където да си снимаме повече. Да правим и друга поредица и... Добре, така. почна вятър, който е много добре, змиите ще се отърва сама от нас, защото те търсят по-слънчеви, по-топли места, да кажем. Там има някакво място с крави има. Да. Вие можете да ги не виждате, защото камерата ни фокусира. Там има крави, там е по-топло. Окей, земята е студена, няма да има змии. Тук спокойно. Не е толкова, доста е топло, къде Доста е топло, ама понякога. Ние като с змии. пекат корема, защото на гърба им ще е студен, тъй че няма шанс да са тук. Да, Почват да се махат вече. да, ако е имало змии тук. Да, защото става студен. Не става студено, просто духа вятър и... Който и бе! Уау! Намерихме някакви изпражнения. Как го потъжи, човек? Той се откучи, бе! Идиот! По място ни вкара, бе! Окей. Да започваме да строим. Може да спра малко видеото, да не стане чак толкова. Тук мисля да бъде къщата. И да, ще спра видеото. Доскоро, сега ще се върнем. За ваше нищо, просто ще е стоп и готово.